Пак имаме BMW 46. Малко ударено. Този път ние ще го изправяме. Тук. Тук. И ето тук. В тази област. Има и ръжди. И преден капак. Не знам дали се вижда. Ето тук е стекло в тази област. И е целия на зебра. Дори съм. Ще лепиме броня. Парчета ще видим какво става. Ще го разглобиме и ще видим какво ще стане. Огледалото също. Така че започваме работа по него. Ето BMW-то вече разглобено. Ясно се вижда, че е в тази област е криво. Тук е ясно. Има дупчица. Тук е сгинало това. Трябва да отиде така. Това трябва да излезе напред. Проблеми имахме с тези. Това много трудно се свали. Криво е. Бронята е аут. Тази страна го има това. Тази страна го няма цялото. Олешната ще трябва да се залепи. Ето го единия бот, какво представлява, ето го какво представлява другия. Там се свали. Еми, започваме да изправяме. И това е. Почваме от тук. Една част от BMW-то е готово вече. Даже е за нанасене на кит. Това е от тази страна. Мисля, че се изправи. Ще се сложи малко китът, но ето къде е по-големият проблем. Собственика иска да се сложат нови гачи. Те са Made in China. И не знам как ще дойде. Бронята вече първо сглобяване. Как ще стане тук новия мигач, не знам. Продължаваме натам. Ето BMW E46 купе. Изправено вече. Толкова пак ще се го изсъказахме. Трябва една щипка само. Но друга е идеята. Ето.
предишния ремонт колко е качествен. Така е добре, нали? Лака пада. Какво са го лакирали, не знам. Ето как ги изправяме ние. И така целият калник той е изчистен. Това не е по-добре. Ей, това е до сега. Ето BMW-то E46 купе е готово. Дареното. Лотата, лайсата е залепена. Да си спомняте каква беше бронята. Измита е, чака си собственик. Огледалото го изисано. Тата, лайста е залепена. Ами това е, продължаваме към следващия проект.